Знам какво те подлудява и сега ще го направя. Знаеш, че не спазвам правила. Знам какво ще те изгаря, с усни ще го направя. Знаеш, че си падам по това. Уважаеми зрители, намираме се на едно стенено легло, заедно с един много млад и амбициозен изпълнител, Саранди. Здравей! Как се чувстваш и защо, първо ти да кажеш, защо се намираме на това легло? Здрасти, Марги. Намираме се на леглото, на което бе заснет моя първи видеоклип. Много провокативни сцени, много горещ клип. Това общо взето. И се радвам, че те виждам. Всъщност на това легло по време на клипа има 6 статисти, нали така, да. Полуголи, да, точно така. Които са върху теб, около теб и навсякъде, където се сети човек. Как дойде тази идея? Търсиш ли скандала? Определено бих казал, че клипът е доста скандален. Не мога да кажа, че не е търсено, поради проста причина, че така 6 статиста по бельо, нали, абсолютно търсен ефект е. Търся, да. Харесва ми, съм провокативен, скандален. Много хора те сравняват с Азис. Това е неизбежно, защото действително имате прилика визуална. Ти как реагираш на тези неща? Аз не смятам, че приликата е толкова голяма, реално погледнато. Първото, което е. Второто, което е, няма как да не ми е повлияло, той да не ми е повлияло по някакъв начин. Той е за мен наистина много голям. Харесвам го, обожавам песните му, харесвам сценичното му присъствие. Още повече, че аз наскоро разговарях с моя близка роднина на тази тема. Значи преди години моите родители са израснали с музика, примерно да речем сръбска музика, примерно казвам. Аз съм на 24 години и съм израснал именно с негови песни. В никакъв случай не търся прилика. Това съм аз. Аз се чувствам добре точно с този цвят на косата, точно с тези дрехи, точно с тези мигли. Наистина е много лошо, поне в момента в началото за мен, защото постоянно имам чувството, че оставам в някаква сянка. Пък аз като артист-изпълнител съм коренно различен. Моята музика е много по-различна от неговата. Реално погледнати си била на мое участие. И много добре знаеш, че всичко е много естествено, непринудено. Вие с него познавате ли се изобщо? Да, познаваме се. Виждали сме се няколко пъти. Аз съм бил на гости в неговото предаване. И така. Той е изключително... Когато ме видя, той се стресна. Не зная защо. Сега те галих с очи. С ръце сега ми позволи и се доближи. Ще започна първо от гърба и ще продължа да те имам, да ме имаш, да рисувам с усни греха. Всъщност аз четох някъде, че искаш с тази песен и с този видеоклип официално да проходиш в музиката, така да се каже, въпреки че ти си популярен и преди това, имаш и други песни. Защо смяташ, че точно с тази песен трябва да те запълнят хора? Знаеш ли, Марги, много е важно да попаднеш на точните хора, точното време, на точното място. Аз за този момент съм се търсил.
лутал съм се от стил в стил. За мен, аз не пея само поп-фолк, пея всякаква музика. Много добре знаеш ти специално, че имам участие в реалити формати, които са с музика, на музикална тема. Там съм доказал, че мога да пея и не само поп-фолк. И смятам, че сега, точно този момент съм се намерил. Намерих подходящия продуцент за себе си, намерих стила, в който се чувствам най-добре. Намерих хората, които да уважат цялото ми аз. Знам какво те подлудява и сега ще го направя. Знаеш, че не спазвам правила. Знам какво ще те изгаря, с усмих ще го направя. Знаеш, че си падам по това. Ти спомена преди малко за участието ти в реалити формати. Искам малко повече за това да си поговорим. Всъщност ти си участвал в няколко такива, в най-известните в България подобни формати. И журито те хареса. И публиката също. Какво обаче стана така, че не можа да продължиш много напред? Истината е следната. В първия музикален формат, който съм участвал, там журито беше много аз да остана, публиката също. Просто може би не издържах психически. Това е истината. Според мен един артист-изпълнител трябва да има абсолютно спокойствие. Нашата работа е много тънка материя. Ние трябва постоянно да сме спокойни, за да може да вдъхваме това настроение, което е необходимо. За да изпееш една песен, ти трябва да, според мен, трябва да изпееш с чувство. Трябва да я направиш все едно пееш от душата си. А когато си по такова голямо напрежение, просто не виждам как можеш да се справиш добре. И това е истината. Първия формат го напуснах доброволно. А за втория формат, там нещата просто бяха супер нагласени. Задкулисно се знаеше абсолютно всичко. Сега тук, като сме тези сатенени чаршафи, ти като личност, която не се притеснява да говори за каквото и да е, кой мачка твоите чаршафи? Не смятам, че положението е много сложно, реално. Погледнато и мисля наистина да запазя това за себе си и за сега. Предлагам да станем вече от това легло и ще заведем нашите зрители на друго интересно място. Добре. Затвори очите си сега, да докажа любовта. Ще е пълна изненадата и граничи сладостта. Точно тук спира ти дъха. Искаш ли да продължа? Да те имам, да ме имаш, да изпивам с усни греха. Виждам едни много симпатични мъже, които са около теб във видеото. Разкажи малко повече за тях. Всъщност те участват и във видеоклип на Азис, нали така? Да, едното момче участва в един от последните видеоклипове на Азис. Какво да кажа, те са красиви мъже, но има и красиви жени в клипа. Гледали сме да има баланс. Всички са ни приятели, които са се снимали в клипа. Въобще беше много забавно. Няколко часа ние просто се забавлявахме. В клипа няма, още веднъж казвам, нищо непринудено. Всичко дойде толкова естествено, колкото даже малко ме притесняваше. Да не продължи след заснемането на видеоклипа това в легло? Помежду другото, не.
Искам да си поговорим малко за твоите участия. Как преминава едно твое участие? Ти пееш хитове на твои колеги, най-разнообразни парчета. Разкажи малко повече за това и всъщност имаш ли някаква по-специална подготовка преди участие? Ами да, имам подготовка относно грим, сценичен туалет. Може би това го правят абсолютно всички колеги. По-специална подготовка не бих казал, някаква такава, примерно някаква церемония да имам. Страшно много харесвам Бюлен Търсой. Това е един изпълнител, турски изпълнител, който в България е слабо популярен. Стремя се да се доближа малко до този дух, който той носи на негови участия. Като цяло изпълнявам всякакъв... репертуарът ми е доста богат. Пея, освен че имам няколко мои песни, които си изпълнявам на участията си. Пея песни на колеги. Това е общо взето. В смисъл, много ми е трудно да говоря за собствената си работа, за това как протича моя участие. Поради простата причина, знаеш ли, има нещо много интересно сега, като се замисля. Знаеш, че аз не зная какво се случва. Всъщност, много пъти съм питал след това как беше, как мина, добре ли се представих. Поради простата причина, че аз не виждам хората. Аз влизам си в някакъв такъв мой си филм и си правя там някакви си... Влизаш в образ, тотално. Дори не виждаш какво се случва около теб. Не виждам какво се случва около мен на участие. Това значи, че се отдаваш напълно на работата, когато работиш. Да. Много хора се интересуват от финансовата част на кариерата на всички изпълнители. Ти добре ли печелиш от твоите участия? Ами, истината е, че нашата работа е на приливи и на отливи. Има си сезон, почти, би казал сезон, има месеци, в които се работи повече, месеци, в които почти не се работи. Аз специално не страдам от липса на участия, поради простата причина, че аз съм интересен за хората. Знаеш, аз пея абсолютно лайв, няма при мен плейбек. Като финанси не разчитам само на работата в България. Аз имам публика в Виена, Франция, Белград. Знам какво те подлудява и сега ще го направя. Има ли изпълнител от световна величина, който много харесваш и си почитател? Да, има. Много харесвам Дженифър Лопес. Особено тук последните проекти просто са наистина много добри. И може би тя. Всичко друго ми е някакси като пълнеж. И там са много еднакви, както и тук. Но тя ми е различна. Харесвам я. За финал да ни кажеш какво, въпреки че видеоклипът е съвсем пресен и нов, който пусна, да ни кажеш все пак какъв нов проект измисляш за своите фенове. Вчера получих демото на новата си песен, която ще пуснем края на юни месец с видеоклип. Песента се казва "Искам го грубо". Много скандално. Ами, да, провокативна е много. Отново съм се доверил на същия автор, който направи "Без правила". Този път възнамерявам да снимам малко по-сдържан видеоклип. До толкова, доколкото мога аз самия да съм сдържан. Защото аз просто си го нося в себе си това нещо. И постоянно може да е нещо супер елементарно, от което да изглежда, че е невероятно скандално. Не зная защо. Знам какво те подлудява.
че не спазвам правила. Знам какво ще те изгаря, пусни ще го направя. Знаеш, че си падам под това.